Здравейте! Ето и най-важното за времето днес накратко. Предимно слънчево ще е до обед, а след обед пак увеличение на облачността. Вземете си чадър, защото на много места ще превали краткотраен дъжд с гръмотевици. Това важи също за планините и нашето Черноморие. Вятърът е предимно слаб в Източна България до умерен. Максималните температури между 20 и 25 градуса, в столицата около 20, в Пловдив максимална 23 градуса и 22 във Варна. Утре и до сряда включително времето ще запази пролетни си график. Предимно слънчево до обед, а след обед пак краткотрайни дъждове с гръмотевици. Прогнозата е на местата да са и интензивни. А добрата новина е, че поне за сега не се задава захлаждане. Максималните температури ще са предимно между 20 и 25 градуса. Тази сутрин продължава. Останете с BTV. Замислям се последните дни, откъде могат да дойдат добрите новини? На фона на институции, които противоборстват една с друга, които хвърлят скандали и упреци, прокуратура и политици, на дори междудържавните отношения, виждате между България и Северна Македония, виждате, че във вътрешно отношение ние сме разделени към отношението си към Северна Македония, как трябва да постъпваме там. И се сетих откъде идват всъщност добрите новини, къде трябва да насочим фокуса и вниманието си, и то с безспорно най-добрия коментатор на темата успехи на българския спорт, спорта, който винаги ни обединява. Спорта, който може да накара дори войните да приключат. Мой гост, специален гост е Стефка Костадинова, председател на Български олимпийски комитет, и то в една седмица, в която почетохме нашия Български ден на спорта, 17 май. На всичкото отгоре посрещнахме президента на Международния олимпийски комитет. Добро утро, огромна радост е, че сте тук. Добро утро. Както казвам аз, това е една 100-годишна олимпийска приказка. Но първо искам да поздравя поредния българин, който беше номиниран и цял свят го призна. Това е Сашо Везенков. Саше, не се познаваме. Честито, моето момче. Горда съм с тебе, с твоето семейство. Поздрави на клуба ти, Олимпиакос. Даже сега, когато свърши предаването, аз ще се обадя на баща му, за да го поздравя. Наистина, наистина. Сашо миналата година взе приза спортен икар на годината. Отделно стана спортист на България. За съжаление, от 2020 година, поради пандемията и поради други причини, спортист на България не се провежда на живо. Тук вина нямат Олимпийския комитет или Министерството на спорта, тъй като правата се държат от частна компания, така че за това не се провежда спортист на България. Иначе, много наситена седмица, много хубава, много голямо уважение към олимпийския спорт, българския спорт. На гости ни беше президента на Международния олимпийски комитет доктор Томас Бах. Неговата визита нямаше и 24 часа, но беше наситена с много събитие. Видяха се с президента Радев, говориха се много хубави неща. Президента беше горд с нас, всичките спортисти. Малка България, пък такива велики, велики спортисти и постижения. Така че беше много силна. Ли България, сега покрай визитите на Томас Бах в България, пак се заговори за това колко медали до момента имаме в олимпийските спортове. България като малка държава, на глава от населението, е една от държавите с най-много медали. Някъде видях такава информация. Да, точно така е, точно така е. По принцип винаги се е говорил за медали. Аз съм щастлива, че те растат. Ето, например, имаме до момента имаме 55 олимпийски титли. Имаме 230 олимпийски медала. Това са хора, които са най-ярките посланици на българщината по света. Това са хората, и те първо ще има нови хора, които ще запишат имената си с златни букви не само в българската история, а в световната спортна история. Така че да са живи и здрави, че ни дават глътка въздух, да са живи и здрави, че ни дават огромно самочувствие. Благодарение на тях ние чуваме химна, нашия флаг се вее на върха. Искам от твоята трибуна да се обърна към всички хиляди спортисти, треньори, ръководители, деятели и ветерани и да им благодаря, че ги има. Тъй като сме на тая тема, искам да кажа, че също нашата малка красива България е една от първите държави, която в далечната 1896 година възстановява в Атина олимпийските игри. Така че трябва да сме горди. Тогава правителството на България командирова 5 човека. Само един я участва. Шаро Шампо се казва в гимнастическите турнири. И тогава се записва името
шампо България, така че трябва да сме горди с този факт. Някой като се разхожда и Софийските улици и като се чуди кои са тези имена, това са тези имена, има кръстени улици на тях и то най-малкото, което можем да направим, знак на уважение. Изживявате ли всеки един успех на българския спорт, не само като председател на Българския олимпийски комитет, но и като бивш спортист, като човек, който знае колко усилия коства това да си на почетната стълбичка? Абсолютно да, защото аз съм една от тях. Аз съм минала този дълъг път и знам какво изпитват, как се готвят. Знам, че има контузии, знам, че има лоши моменти. Плача с тях, радвам се с тях, коментирам с тях всичко. Мъча се да дам моя опит, защото това е. Започваш републиканско първенство, балкански игри, европейски първенства, световни първенства и идва короната, Олимпиада, да, която пък е най-важното състезание и събитие в живота на един спортист, защото се готвиш много дълго време. Не винаги се получава, както при мен се случи, но пък трябва да си постоянен, силен, амбициозен, вярващ в себе си и ще го постигнат. Аз много се надявам след тази силна... Извини. Да, защо е важно? Връщам се малко на това, което казахте в самото начало, че ще се обадите на Везенков и на неговия баща. Защото съм горда. Ама защо е важно да имате тази връзка с спортистите? Не всеки би го направил. Вие се обаждате, и това сме го говорили и с вас в предходни наши разговори, не в студио, че се обаждате на нашите шампиони. А защо е важно да имате този личен контакт с тях? Защото искам лично да кажа колко съм горда с тях. Поклон пред техните. Пред техните успехи, имат моята вяра, имат моята подкрепа и най-вече искам да им пожелая, наистина, когато отидат на такива големи форуми, да не забравят, че тези форуми за всички са един старт. Значи там няма по-силни и по-малко силни. Всички тези, които са покрили олимпийски нормативи, те са на един старт. Там трябва първо да имаш страшно самочувствие, второ да си във върхова спортна форма и да дадеш всичко от себе си, в което съм сигурна. Както се случи в Токио, аз бях доста опреквана, че е много малка делегацията, но пък ние доказахме, че е много качествена. Върнахме се с 6 медала хора, 3 златни медала имаме. България чу 3 пъти българския химн. Ето сега говори настръхно, защото знам какво е това. Да се надяваме, че в Париж до момента имаме 2 квоти. Художествената гимнастика, браво на момичетата, браво на Илиана Раева, спортната стрелба, браво. Те първо предстои бокса и въобще всички спортисти. Борбата, които... штангите също с големи заявки. Естествено, те се вземат върнаха... квоти и да има медали. Борбата се върнаха с 11 медала, штангите 3 медала. Така че въобще те първа започва олимпийските квалификации. Кой на вас ви се обаждаше по времето, когато вие бяхте активен професионален спортист, да ви дава същата подкрепа, която сега пък вие давате на спортисти? Имаше ли такъв човек невидим, който даваше тази подкрепа и казваше, можеш да скочиш не 209, можеш и повече? Ами това беше щаба около мене, треньорите, ръководството, федерацията. Тогава нямахме мобифони и GSM-и. Тогава си имахме домашен телефон, така че като се връщах в България, тогава ми се обаждаха или пък чрез нали, федерацията достигаха до мене хора като вас, журналисти или пък от другото ръководство, така че сега е много по-лесно. Сега е много по-лесно. По-лесна е комуникацията. Се преживявате ли отново, като гледате в момента? Това мисля, че са кадри от Олимпиадата в Атланта 96-та година. Вярвате ли ми, че аз много рядко си гледам и световния рекорд и Олимпиадата, защото много се вълнувам. Олимпиадата съм я чакала много дълго време. 88-ма година в Сиво станах втора, 92-ра в Барселона станах четвърта и си чаках 96-та, сега или никога. Но знаете ли, аз мисля, че благодарение на това, че станах втора на Олимпийските игри в Сеул, ме задържа до 96-та година в спорта, защото аз имах всички титли, само нямах олимпийско злато. И както казваме, Господ си знае работата, отидах, взех си златния медал, успокоих се и след година-две, завърших своята спортна кариера и как точно се случи там, където аз стъпих на върха, Рим, 1987 година, там поставих моя световен рекорд. Неподобрен до момента. Неподобрен на същия този стадион, в същия този Рим. Аз завърших моята спортна кариера, имаше турнир, аз имах някакви блоки в Ахилеса, но си казах, не, ще скачам, това е моя град, това е моя стадион. И когато скочих 1,90 с страшни болки, видях моите конкурентки,
как станаха и почнаха да ми ръкопляскат и че целият стадион стана и започна да ми ръкопляска, аз тогава усетих, че това е моят край. И благодарих на спорта, благодарих на хората, дори благодарих и на себе си, че съм успяла да... А истина ли е, че след края на спортната кариера има момент, в който не искате да говорите за спорт, не искате да се виждате дори с спортисти, малко е дошло, може би, като пренасищане и искате да видите другата страна на живота, да видите хората, за които не ви е стигало времето, включително семейството? Наистина, много дълга спортна кариера, с много успехи и неуспехи. Имах нужда малко от почивка, имах нужда да бъда малко сама със себе си, с семейството си, но издържах само година-две. И вече от 2000-та година започнах да работя в администрацията. Бях заместник-председател на тогава беше Агенция за младежта и спорта. После дойде правителството на негово величеството цар Симеон. Той ме покани да бъда заместник-министър на спорта. И 2005-та година аз се кандидатирах за президент на Български олимпийски комитет. Спечелих и така. Но благодарение на това, че бях малко в администрацията, ми помогна, защото спорт е едно, администрацията е друго. Така че бяха ми полезни тези години в администрацията. Какво от спорта остана като навици, като въобще режим и начин на живот? Предполагам, че има неща, които никога не се забравят. Ами да, аз никога не казвам биш, защото аз съм и сега спортистка. Аз спортувам, естествено, не в целия си блясък. Аз имам шанс, че живея в гората и много често, почти всеки ден, слагам си янсука, знам си маратонките и хода по 7-8 км на ден в гората, което ме спасява от стреса, което ми дава повече сила, повече да бъда сама със себе си, с гората, да си изчиствам главата. Така че много-много много ми е приятно и сега искам да се върна за нашата 100 годишнина. Наистина беше голям празник. Наистина в този дъжд, който се изля, дойдоха почти всички големи шампиони, медалисти, ръководители. Беше страхотно мероприятие. Бяхме уважени от държавата. Искам да благодаря на всички тези, които са съпричастни, за да се случи тази 100 годишна. Отдавна не съм благодарила на моя екип, на екипа на Български олимпийски комитет, хората, които са в сянка. Това е начало с моя генерален секретар Белчо Горанов, хората, които направиха това събитие възможно, на Национална спортна академия, професор Изов, на държавата в лицето на Весела Лечева, която направи така, че то да се случи това мероприятие, и на всички хора, които бяха съпричастни, които се радваха и които бях... И когато се изпя песента от водещия «Моя страна, моя България» на Емил Димитров, във всички видях сълзи в очите, така че поклон пред големите хора на България. Кога за последно плакахте на български спортен успех? Ами аз винаги си плача, когато е успех. Най-много плаках на Олимпийските игри в Токио, защото, за съжаление, аз имах проблем с коляното и лекарите ми забраниха да пътувам. Аз тогава бях на морето, тогава даже с вас си говорихме. Беше прекрасно интервю. И тогава така направих, че да обърна часовата разлика, каквато е в Япония, в Токио, такава да бъде и при мене. Да може да гледате. Да мога да гледам всичко, да говоря с тях. Много силна емоция, много силно изживяване. И пак. Браво на тях. Браво на тях. И искам да ви благодаря, Злати, че успявате в този натоварен живот на страната ни. Всички следиме какво става. Бъдете сигурни, уважаеми дами и господа, че това всичко се отразява и на нас. Благодаря ти, благодаря ви, на тебе и на BTV, че успявате да канете спортисти. За нас е много важно. Спортисти, за да може малко така, малко да премахнем, малко да махнем завесата от политиката, малко да дадем надежда на хората. Радвам се, че почти всички българи обичат спорта и че ние сме хората, които пък им даваме частичка самочувствие. Все пак всеки е горд, когато чуе химна, когато се каже България и когато кажат българско име. Замислям се и за нещо интересно. Има ли сте някакво чувство за предопределеност? Ръст 182 см бил най-перфектният ръст да се скочи 209 см и да се постигат такива рекорди. Ако сте били малко по-висока, може би това нямаше да се случи или обратното.
Има ли нещо подобно? Ами те тогава така го изчислих. Аз между другото съм висок 1,83. Килограмите са ми около 60. И може би оптималният ръст за световен рекорд, може би бързина, взривност, може би това ми е помогнало. Иначе вече малко по-високите хора, примерно като една красива и талантлива Бланка Власич, хърватка, аз си мислих, че тя ще... Тя беше най-близо до това да изравни или да подобри рекорд. И като визия, и като техника, може би тя е около 1,90. Може би това и попречи да тя скочи 2,08. Както знаете, световният рекорд в зала е 2,08 на Кайша Берквист, тя е шведка, а световният рекорд на открито е мой, 2,09, така че това е 1 сантиметр и според мен това е психологическо едно, друго е... Световният рекорд се прави, когато имаш много силна конкуренция. Ти, когато отиваш на Олимпийски игри или на Стони игри, ти не отиваш да правиш световен рекорд. Ти отиваш да грабнеш титлата. А при мен се получи. Титул световна шампионка и световен рекорд. Надявам се ние да не поставяме рекорди като държавата с най-много избори в рамките на няколко години. Всичко това зависи от политиците, за които обаче колкото и да не ни се иска понякога, трябва да говорим, защото точно от техните решения зависи нашия живот. Сърдечно благодаря за това участие, успехи на българските спортисти и на Български олимпийски комитет. Ние сега поглеждаме и към случващото се в политиката с коментар в този момент, доколкото знам, Бойко Борисов говори. Там, иначе няма как да се кофинансират проектите. И разбирате ли, че докато си играеме тук на войни и на подобни неща, държавата отива в канала. 100 пъти го казваме. И що трябва да е само наша отговорност? Тя е на всички. Втория мандат. Пада ли вариант? И работиме върху първия мандат. Това го казахме от първия ден. Започнете ли да го върнете за първия си мандат? Не ви чух. Оптимист ли сте преди 3 дни, да върнете за първия мандат, който е във вас? Аз съм оптимист, защото все пак всички са изпратени тук да решат поне тези 4-5 основни политики, които изборих преди малко, да не се повтарям. Плюс като сложим правосъдната реформа, която ние, както обещахме от първия ден, преди няколко месеца, ще подкрепиме законите на Крум Зарков, внесени от служебното правителство и снощи го направихме на комисия. Сега ще го направим и в зала. Ние не работиме срещу хора, срещу личности или каквото и да било. От месеци ме чувате, партията, всички наши представители, че работиме и ще подкрепиме тези закони. Кое е новото и кое е... Какво ви сближава обаче с Кирил Петков? Сега отговаряте вече като него. Страх ли е от главния прокурор? Какво ви сближава с Кирил Петков? С кое да ни сближава? До този момент... Това, че се виждаме, говориме, това ли е сближаване? Казахте, че ме отговорите като Кирил Петков и започнахте... Не, дадох пример. Дадох пример как той отговаряше, когато събираше депутати. И молеше да му дадат... Ходеше, отговаряше и говореше за достойни хора, които да искат. Ние по същия начин считаме, че... Чухте наживо в ефира на BTV на тази сутрин. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов продължава да работят за първи мандат. Ще подкрепят законите за съдебната реформа, като Бойко Борисов, малко преди да го включим, заявил, че конституционно правителство също е вариант, така че следващите дни могат да се направят сувалки по тази тема. Ние продължаваме напред. Кратко прекъсване, след това новините в 9 с Виктория Готева. Здравейте! Започват новините в 9. В този момент се провежда матурата по български език и литература за близо 48 000 зрелостници. Те ще трябва да се справят с вариант номер 1. Темите за интерпретативното съчинение или есето ще станат ясни по-късно. Изпитът се смята за издържан при минимум 100 точки, при минимум 30 точки, прощавайте, от 100. Резултатите ще бъдат обявени на 9 юни. Училищата, които пряко са ангажирани с 750-60, в които ще се провеждат изпити, като там са осигурени съответните мерки. Видеонаблюдение, режим на достъп и за цялостната организация на изпитите са ангажирани също така около 9000 квестора. Успех на учениците да вярват в своите знания и да реализират своите мечти.
Катастрофа отново е отнела живота на човек, а петима души са в болница, сред които и бебе. Инцидентът е станал снощи на пътя Пазарджик-Белово. 19-годишен водач на лек автомобил губи управление и се блъска в автомобила, който се движи отсреща. При удара е починал спътник на 19-годишния шофьор. Друг 15-годишен спътник е в болница в тежко състояние. В колата отсреща са се движили 47-годишна жена, 12-годишно дете и бебе. Всички те са в болница. Пробите за алкохол и наркотици и на двамата шофьори са отрицателни. 9 министри ще отговарят на въпроси на депутатите в рамките на парламентарния контрол днес. Очаква се да продължи и изборът на председатели на комисиите. За сега официално е гласувана само позицията за правната комисия. Тя е за Стою Стоев от Продължаваме промяната Демократична България. Именно в правната комисия снощи бяха приети промени на първо четене, с които се въвежда механизъм за контрол на главния прокурор. От ГЕРБ настояват той да влезе в пленарната зала още днес. Нова нощ на руски ракетни удари в Украина. Киев отново е бил подложен на атаки с дронове, които са унищожени, твърди украинското командване. Съобщава се и за експлозии в други градове в западната и в южната част на страната. Украинският президент Володимир Зеленски ще присъства лично на срещата на лидерите на G7 в Япония, която започна днес. Войната в Украина е една от основните теми. Преди срещата Съединените щати и Великобритания обявиха нови санкции срещу Москва. Сред тях е износът на руски диаманти. Инцидент в Рим тази нощ. Автомобил се вряза в една от портите на Ватикана. Няма пострадали. Шофьорът е задържан. Автомобилът е бил до източната входна порта Санта Анна, след което с висока скорост преминал през двете контролни бариери на папската швейцарска гвардия и жандармерийския корпус. Охраната е стреляла в предните гуми на колата, за да я спре. Въпреки това, автомобилът стига до централния двор на Апостолическия дворец. Там шофьорът излиза от колата и е арестуван. Установено е, че е бил в неадекватно състояние. Нещо любопитно за финал. Звезди от цял свят преминаха по червения килим в Кан. Харисън Форд се завърна като Индиана Джонс. Шон Пен и Тай Шеридан се събраха отново след повече от десетилетие в Черни мухи. Жестока история за парамедиците в Нью-Йорк. Още много филми ще се борят за наградите тази година, а звездите, които имат участие в тях, не спират да впечатляват с изискани или провокативни тоалети. Фестивалът ще продължи до 27 май. Следващата емисия новини е в 12. Приятен ден! Здравейте! Сега на места в равнините и котловините все още има мъгли. Скоро те ще се разсеят, а до обед предстоят повече слънчеви часове. След обед на много места краткотрайни дъждове с грамотевици. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса, столицата максимална около 20. Утре, в неделя и към началото на следващата седмица, повече слънчеви часове ще има преди обед. След обед пак краткотрайни дъждове с грамотевици. На отделни места явленията ще са и интензивни, но няма изгледи за захлаждане. Максималните температури ще са предимно между 20 и 25 градуса. Тази сутрин продължава успешен ден с BTV. Малко след 9 и 10 сутрешния блок на BTV продължава. Няма нищо случайно в този живот. Не е случайна моята значка, на която пише Република България, военноморски сили. Казвам го това, защото в моето студио е матрос Митю Маринов. По принцип го познавате седни. Моля те, седни. Изненадаме. Благодаря, Мичман. Изненадаме приятно и с това, което си заснел, и хората ще могат да видят в BTV репортерите. Това е всъщност твой филм, Новобранецът, мисия Моряк. Да. Как се превърнах и така ти реагирах веднага, но още съм така трудно привиквам към цивилния свят. Все още съм под пагон. Чакай, един път те видяхме, беше на изпити за НСО. Видяхме, че физически си добре. Това ли те тласна и те подтикна да решиш да видиш и какъв е живота на моряка? Ами всъщност да, оттам дойде идеята. След като атакувах НСО и се опитах да стана част от НСО,
след това идеята някак дойде към това да атакуваме и армията. Само, че то не коя да е част на армията, военноморските ни сили, където е сложно. Това според мен да си моряк е много сложна работа. Ти можеш да кажеш, трудно ли е да си моряк? Трудно е да си моряк, но нека преди това само да кажа, че освен военноморските сили, ще има и продължение на това, което ще направим новобранецът професия моряк. Следващата част ще се казва новобранецът презареждане. Професия пехотинец. Сухопътните тук. Сухопътните войски, нещо през което също преминах, заедно с оператора Борислав Мавров. Не искам да пропусна това име, защото той наистина беше дори два пъти по-пехотинец и два пъти по-моряк от мен. Ти май искаш... Представи си човек с камера, който търчи през едни тесни коридорчета и се провира през едни дубки на кораба. Ти си от тези, дето са искали да ходят в казарма. Не си ходил в казарма, просто защото си от това поколение, но пък май имаш желание. Ами, определено съм от тези хора, които са любопитни да пробват от всичко. Но този филм, тази поредица, дори бих могъл да я нарека, по никакъв начин не казва на хората много е хубаво в казармата, много е лошо в казармата, много е хубаво да си част от военноморските сили, сухопътните войски. А какво им казва и какво им показва? Това, което се опитах да направя, преди всичко, винаги когато се седне на маса, и не само, така по-старите си казват, едно време, какво беше в казармата, и започват някакви истории, как днешно време младеща, нали, трябва да минава, за да станеш мъж, трябва да минеш през армията, през войските и така нататък. И това, което се опитах аз да направя, понеже моето поколение никога няма да мине през това нещо. Да покажа на моето поколение какво е сега. Най-трудното нещо да бъдеш матрос, ти прекара няколко дни на фрегатата Дръзки. Точно така. Но и да припомня на онези, които някога са били там, да си спомнят, да видят какво е да си част от войските. И по никакъв начин не се опитвам да наложа мнение. Ще се радвам хората да изгледат това нещо и накрая сами да преценят какво представлява. Беше най-сложното за теб и как да кажа, нестандартното спрямо твоето ежедневие и твой живот на репортер, на журналист. Сега влизаш в нова роля, какво ти беше най-странното и непонятното? Всичко ти е странно. Представи си... Морска болест? Новобранеца, да. Това беше едно от нещата, за които много се притеснявах. Успокоиха ме, че в крайна сметка няма вълнение. Оцелихме момент, в който да плуваме спокойни води, така че нищо не съм дал от себе си извън стомахчето. Един от големите врагове всъщност се оказа за мен глава лук. Какво трябваше да правиш тази глава лук? Ами то не една, а много глави лук трябваше да бъдат нарязани, защото като един новобранец ти дава всяка работа, дори и тази в кухнята, да накълт с няколко глави лук, така че да има за вечеря. Увлекателно разкаш, аз си предавам да чуем откъс от това, което си засне и после да си кажем още няколко. Добре. Ето ме и мен. Развълнуван, неориентиран, дори леко нелеп. Съвсем като новобранец. Моето поколение никога няма да разбере какво е да си в армията. Няма да разбере какво е да сложиш униформа под пагон и какво е да се вълнуваш, че отплаваш в открито море. Свикайте матрос Маринов да се яви на мостика. Матрос Митю Маринов да се яви на мостика. Здравейте. Разбрах, че имате желание. Преминавам през пълна моряшка подготовка. Отрязане на лук, да, добре. Това е мастършеф работа. До зареждане на оръдието с снаряди. Присъствам и на стрелба по мишена в морето. Шеговите с екипажа вече се наричаме матрос Маринов, така че ако решиш да служиш при нас, заповядай. Имаш вече покана официално за служба. Ще се отзовеш ли? За сега ще се въздържа. Професия журналист ми харесва повече за момента, но е хубаво винаги човек да има резервен вариант. Сега, какво друго да кажа, освен това, гледайте тази събота, 19:30, след централната емисия новини и очаквайте продължението. Презареждане. Новобранецът презареждане. Надяваме се да е интересно преди всичко. Важното е, че си имал хубави емоции, нови познанства. Не бяха хубави емоциите обаче за една жена, която посети зоологическа градина, където по принцип би трябвало човек да отиде с хубаво настроение и да се върне с такова. Нелеп инцидент в зоологическата градина. Стара Загора, млада жена, губи два от пръстите на ръката си след опит да погали пони през клетката. Какво е състоянието на потърпевшата и има ли табели, които да забраняват приближаването до клетките, ще ни каже Теодора Христова. Теди, здравей.
Здравей, Злати. Ще започна точно с втория ти въпрос за това дали има табели. Ето тук, точно на клетката на самите понита, може да видите, че има табела. Табели има и по всички алеи тук в зоопарка. Така че на всички от тях се представя, че е забранено и храненето на животните, и преминаването през парапетите, които са поставени непосредствено пред самите клетки. Но повече за историята на жената предлагам да чуете сега. Всичко беше окей, докато не стигнахме клетката на понетата. След което тя... Понето беше до оградата, нали? След което тя поиска да го пипне. Буквално муцунката му беше на мрежата залепена. И в следващия момент той захапа двата пръста. Безименния котрето. Цялата ръка като цяло е захапа. И я повлече вътре до... Не вътре, ами смисъл цялата ръка до рамото. Почна да я блъска в мрежата. Тя почна да пищи, да крещи. Детето също. И буквално за 2 секунди откъсна пръста. И го изяде пред нас. Посегнах към него, аз дори и ръката ни съм си вкарала. Толкова беше цялата ръка, предполагам. Щеше да ми откъсне цялата ръка. Ами все още има гной и лекаря се преснява, че да не бъде да тръгне по цялата ръка. Тъй като и котрето е много засегнато, фаланката е чупена, ногата липсва, както и месо отдолу. Абсолютно никой не потърси за 5 дена в Стара Загора. Да отидеш на зоопарк да останеш сакат за цял живот. Това е пълен абсурд. Просто трябва да се вземат някакви мерки там. Дупките на оградата са огромни. Ядосвам си, че не съм първия случай. Ако, примерно, другите хора, които са пострадали, тъй като разбрах, че за един месец са пострадали 3 човека. 2-3 дена преди моя случай е имало детенция с чупена ръка. Имало жена с отхапано месо тук, от същото пони. И просто никой не е направил нещо да сигнализира за това нещо. Имаше ли някакви табели за това, че е забранено общуването с животните? Имаше, да. На места имаше малки табели. Това не го отричаме. Но имаше и много деца. Не всеки човек може да си спре детето. При мен сега е и директорът на зоопарка, доктор Ивелина Илиева. Вие как си обяснявате, как се е стигнал до този инцидент? Първо искам да изкажа като родител най-дълбоко съчувствие към пострадалата за този инцидент. Но в зоопарка има правила и те трябва да се спазват. Животните проявяват инстинкта за самосъхранение и тяхното поведение е непредвидимо. Било то дали ще бъдат погалени, нахранени или ако посетителят прекрачи ограждението. Само искам да помоля операторът да покаже и колко е самото разстояние от мрежата до самият парапет. Нека сега и за финал само да отправим и един апел към всички посетители, не само на зоопарк като Стара Загора, но и по принцип на зоопарк. Какво ще им кажете, за какво трябва да внимават? Нашият апел е да се спазват правилата на зоопарка, не само тук, но и в всички други зоопаркове, а те са именно да не се прекрачват парапетите, да не се качват върху тях, да не се хранят животните, да не се посяга към тях, нито галене, нито умилване. Благодаря ви. Чухте, изключително внимателни трябва да бъдем. Това, че можем да се приближим толкова близо до животното, със сигурност трябва и да ни напомни, че те са в клетка, те са диви животни, така че не трябва да имаме прекалено близък контакт с тях. Благодаря ти, Теодора, наистина. И спазвайте указанията въобще, ако видите табели, малки, големи, няма значение. Съобразявайте се с това, не хранете животните с неподходящи за тях неща и не бъдете прекалено близко до тях. Някои от тези животни са диви или има животни, които могат да ви нападнат. В случая едно пони, което изглежда на пръв поглед, както се казва, безвредно, само че не. Сега, на финала на тази седмица и на петъчния ден, ще си позволим минути за култура и за нещо много приятно. Приказен пролетен бал. Какво представлява този бал, ще ми каже Васил Каркеланов, който е продуцент на събитието, което предстои на 23-ти. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Като в приказките ще има ли принцове, принцеси? Разбира се. А така както слънцето изгря тази сутрин сред тези мъгли и облаци, скупчили се над София и над България, така музиката, красивата музика в красивата зала на военния клуб ще огрее сърцата на нашата публика, нашите участници по-скоро, защото те са активни участници в този
приказен пролетен бал. Кои са участниците? Сега говорим за пролетен бал с джаз и с суинг. Т.е. ще има музика, но не само музика, ще има и танци. Не случайно се казва, това е второто издание всъщност на бала тази година. Първото беше миналата година. Тази година се казва завръщане в ерата на суинга. Това е най-танцовалната част, най-масово възприеманата част от джаза всъщност. Най-усмихнатия джаз е това. Той те кара да танцуваш, да се веселиш. Най-ритмичният джаз. Най-ритмичният също така. Той всеки джаз е ритмичен, но да, този е най-така зареден с положителна енергия. И така, сред тези политически кризи, войни, катастрофи и всякакви други неща, аз ви предлагам да отделите малко време за сърцето, за душата и малко да отпуснем в нашия приказен пролетен бал. Имам обаче притеснение дали ще мога да се впиша с дрес-кода, защото знам, че и дрес-кода трябва да говори за епохата и за момента, в който се случва това. Да, обаче... Почти преди век. Това е част от приказката, част от приказния декор. Всеки може да подбере нещо, с малко повече въображение. При мъжете е по-лесно. Едни панталони, едни тиранти, една риза, може би борсалино. При жените просто трябва да има паети, перли, пера. Но това е част от забавата всъщност. И така, може би трябва да кажа кой ще бъде на сцената. Казвайте, ще има и специални гости. Абсолютно, да. Това е Михаил Йосифов бенд. Разбира се, със самия Михаил Йосифов, Анчо Заберски на пианото, Атанас Попов на ударни, Борис Таслев на контрабаса. Както чувате, това са все едни от най-изявените имена на българския джаз. Аз бих казал и на световния, между другото. В брак секцията е Алекс Витков и още така, студенти и вече утвърдили се и музиканти от школата на Михаил Йосифов от Софийската консерватория. Така че нещата ще бъдат на много сериозно ниво музиканско. Ще има и безплатни уроци по суинг. Може ли човек за една вечер да се научи да танцува суинг? Сега, първо трябва да кажа, че това не е само танцовално събитие. В никакъв случай. Това събитие е и за тези, които искат да дойдат и като на концерт да се позабавляват. Ще има приказни барове, хората ще може да отпуснат. Има елегантен фуд корнер. Да, един час по-рано, в 7 часа, сме предвидили след обяда, понеже сега сме сутрин, някой да не се заблуди да отиде 7 сутринта в военния клуб, сме предвидили безплатни блиц уроци, които ще се водят от Явор Кунчев и Соня Котищева. Те са лидерите на Линди Хоп България, които ще направят инструктаж, едни блиц уроци за всички, които или са абсолютно начинаещи, или имат някаква неувереност в тях, как да се впуснат в танците на вечерта. Трябва обаче да кажа и за солистите на сцената. Това са прекрасната Велека Цанкова, която напоследък много нашумя, включително със свои авторски парчета. Джорджия Павлова, която е много добре известна сред танцовалните суинг кръгове също. И специалният ни гост, Орлин Павлов. Признавам, чул го в една наша продукция, заснемайки го в Зала България с Биг Бента на Българско национално радио. Чух го как пее джаз и останах очарован. Той май може всичко, аз съм го слушал из опера. Абсолютно, да. Страхотен музикант и невероятен човек. И го поканих, той прие веднага с удоволствие. Благодаря ви. Датата 23 март, военния клуб на София. 3 май. Май. Аз март ли казах, да. Нищо, аз с единия крак съм и в март и в май. Знам от кого ще взема тиранти на зами. Това е Сашо Кадиев, а пък вие отделете време до обедните новини, за да гледате преди обед и да останете с програмата на BTV. Благодаря, че бяхте с нас. Ще се видим в понеделник, точно 6. Хубави почивни дни и до скоро.